Портретите на стената не са само фотографска памет. Всеки лик и дело на светлите личности остават печатък върху нас. Историята на България не е само учебен предмет. Тя е изворът на нашето днес и утре. Днес говорим за апостол на свободата, Васил Левски. Където и да отиде, той превръща села и градове в светилище на котежна свобода. Той вдъхновява хората да изберат нея. Манастирът тесен за моята душа е. Кога човек дойде тук да се покае, трябва да забрави греховния мир, да бяга съблазни и да търси мир. Моята съвест инак днеска ми говори. Това расо черно, що нося отгоре? Не ме помирява с тия небеса и когато храма дигна се гласа, хим да пея Богу, да получа рая. Мисля, че той слуша тия, що ридая. Той е дол почевни, живот нестърпим и моята молитва се губи кът джим. И Господ сърдит се затуля ухото на светата песен и херовикото. Мисля, че врачите на небесния рай, на къде изглеждат, никой ги не знае. Че не тази килия е извожена нататък, че е света шумен, пътят е по-кратък, че сълзите чисти, че вдовишки плач, че пътът почтени на прости урач, че благата дума, че благото дело, че светата правда изказана смело, че ръката братска, без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа вишни от всички химни и турпари лишни. Мисля, че човекът тук, на този свят, има един ближен, има един брат, от кои си монаха с клетва отказа и че цел по-висока Бог ни тук показа, че не с това расо и не с тази брада мога да отмахна някоя беда. От ония, що страда, мисля, че канонът мъжно ще направи да замлъкне стонът. Че ближни ми има нужда не в молитва, а в съвет и помощ он залитва. Мисля аз и още, че овчаря същ с овцете живее на пеки на дъжд. Че моите братя търпят и го страшно, а аз нямам нищо и че то е гряшно. И че ще е хално да оставя веч на тази ограда тиха от света далеч. И да кажа тайно двете нови думи на онези, що влачат тежките окови. Аз съм Йоан Пенчев. В моя град Габрово апостолът има 5 документирани пребивавания. Първото, през зимата на 1869 г., той прави облечен като светогорски монах. Той влиза в кръстниковия хан, пее в черква и събира пари от еснафите и търговците. Второто е преоблечен като търговец. Придружен от Матей Преображенски, през 1870 г. той основава частен революционен комитет с кодово име Перун. Година по-късно Левски и двамата му помощници, Ангел Кънчев и Димитър Общи, дошли от към Дрявно. Организират 2 събрания, където събират пари с местните дейци. Това посещение е записано в личното тетърче на апостола, където срещу Габрово са отбелязани имената Христо Петков Манафов, Досио Драганов и Колчо Дървото. Петото му пребиваване също е записано на страница 83. Знаете, в личното тетърче на апостола Левски има важни данни и факти от живота му. С невероятната си честност са отбелязани и изхарчени 2 гроша за маслини, хляб и ябълки. Аз съм Виктория Тодорова и в Национална професионална гимназия по ветеринарна медицина Иван Павлов идвам от София, водена от интереса ми към професията ветеринарен техник. В семейството ми се носят легенди, свързани с личността на Левски. Моя прадядо се казва Илия Лазаров Джагаров, който е един от двамата българи, които пренасят тялото от място на обесването му до черквата Света Петка Самарджийска, като го погребват по християнски обичай. Е дързост, която се заплаща със смърт, но няма какво да спре смелите българи. Когато с моето семейство се съберем в село Лукорско, обичаме да си разказваме истории за нашия предшественик Илия Джагаров. Той е бил член на Лукорския частен революционен комитет, който е основан от Левски. Бил 2 метра висок и много силен. В мразовитата нощ на 7 февруари 1873 г. заедно с Христо Хамбарков извършват славен подвиг.
двамата преоблечени в униформите на заптиета, носещи под дисагите си чувал за тялото на Васил Левски и с бъклица вино вътре пълна с разтворено приспивателно, черпят турските заптиета, които са на стража. Виното свършва, заптиетата заспиват, Илия Джагаров пренася тялото на Левски, докато Христо Хамбарков осветява пътя им с фенер. По-късно, през 1876 година, моя прадядо се включва към Ботевата черква. Намираме се в Хилендарския метох в Стара Загора. На това място през Възраждането се е намирало представителството на Хилендарския манастир в тогавашния град Ескизара. Той е възстановен като музеен обект. Функционира вече, защото на това място е живял Васил Иванов Кунчев. През 1855 година той идва тук, заедно със своя войчо Василий, който служи в храма Свети Димитър. Младият Васил учи в тогавашното класно училище Свети Николското, също пее и в църковния хор към храма Свети Димитър. През 1858 година той напуска Стара Загора, тогава Ескизара, постъпва като послушник, а след това, знаем, отрязва косата си и се посвещава изцяло на революционната дейност. По-късно се връща в Стара Загора отново и основава Старозагорският революционен комитет. Градът, в който учим днес, е тясно свързан с личността на апостола. Тук той учи за свещеник в Хилендарския метод, учи в Свети Николското училище. Негов съученик и съратник в революционната борба е Коло Ганчев, с когото учредяват Старозагорският революционен комитет. Днес пътуваме из Казанлъшката долина. Пред нас е село Габарово. Наричат го селото на Стече Шми, защото, както казва дядо Базов, вървим из Казанлъшката долина мижешком, защото тук почват много извори. Романът на водите ми разказва, че тук, в това село, Левски основава частен революционен комитет през 1869 г. Негов председател става Васил Джананов, от богата и уважавана фамилия, по чието предложение е основано едно от първите кирийни училища. Огнено е словото на апостола. Имам една душа, едно сърце и един Бог. Този Бог е майка България. А ония Бог, който е на небето, няма да ни помогне, брати. Няма да махне мъката от душите ни. Ние сами трябва да си помогнем. С борба да изпъдим тиранина от България. Днес тази къща е един от паметниците за националното освобождение на България. Свято пази ликовете на Ботев, Левски и Васил Джанановата фамилия. Ние, които се гордеем с духовната висота на българските поборници, ще предадем признателността си на малките, които идват след нас.